гледай, че ги спирам. Не знаеш! Айде, види! Не знаеш! Айде, така се подписай. Видиш, а не знаеш! Ако ти е 50 лева, това лева. Не знаеш! По един пати, че пет не получаваш. Дедото, не знаеш! Заборил по пенсията. Пътисето се е натрало. Аптеката ке забори, не знаеш! Заборил е пенсията. Айде, види! Я тома, я глед! Една, две, три! И вика Пешко! Обърнете се! Обърнете се! Обърнете се! Виждате ли се? Добре, така.